Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където аз и монстъра ще решаваме поредната мистериозна загадка. Като това ниво най-вероятно има и втора част, защото завърши доста интересно. Предстои да видите. Ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Да ти изпратя ли покана? Да. Че от иначе няма стане. Добре, сега ще я напиша писмено и ще пусна по българска поща. Има да я чакам. Да, ще дойде до година. Благодаря. Е, виж, експресна доставка си поръча. Така, what? Къде сме? Как и да ми зареди? Монстър е алкохол! На здраве! О, къде? Не, аз не ми зареждам, ама... виж, чакай. Не пи, спокойно, нищо. Не бе, аз ще отворя бутилката. Има и парченца пица. Не ми трябва. Ма тя е залепнала. Алкохола ще ми свърши работа. Да, още зареждам, постан. Маре, какъв си мумифициран. Зареди ли ти? Чакай да си сипя в чашка. Аз ще седна. О, на телевизора, на дистанционното на телевизора има някакъв бутон. Чакай. Е, това не мога го вдигна. Штрак. Що не работи, бе? И чашата е празна. То в китайски, бе. Не знам. Нещо... Какво стана? Някакъв обект се открили, аз не можах да го дочита. Аз въобще не виждах нищо, де. Слепец! Какво се случва? Наша май заспа пред телевизора и... Май! Заспа! И изпусна да. Предупреждението. Определено за спа. Кво се случва? Имаме инвентар? Ти взе нещо току-що. Чакай, как да избера нещото, което взех от инвентара? Нямам никаква представа. Тук има някаква ръчка. Става с аут, не става така, не става и така. Това се мести? Не става. Чакай. Защо? Чакай, това аз не разбирам каква е целта. Стоп. Трябва да го спреш кога... Не бе. Трябва да ги спреш когато са на едно и също. Даде, но виж, тук има други букви. Какво да ги направим тези други букви? Чакай. Моля да ги откъртя. Не. Не, трябва да ги отключим. Знаеш, че най-вероятно... Да. А виж къде чакай, трябва да го оставим. Чакай, тук има дупка, от която мога да мина май. Не. Да. Нивото е направено. А това загадка ли е? Така. Където се въртят нещата около водораслото. Е, 100%! Така, дръпнах го. Стой! Ето сега. Ама... Ето така ще мога да отключим ато. Да, ама... Червено. Стой бе, Васили. Червено трябва да е, червено. Да, червено, ама ато не е избрано баш. Е, защото го дръпна прекалено. Изпусна го. Монстъре! Добре, разбрах го. Исках да проверя колко бавно ще спира. Еми, веднага спира. Няма Г! Знаеш, това е интересното, ако няма G, да. Браво! Мале, че си... Така, стой сега. Ма има само А. Ар. Има Ар. Така, лилаво Ар. Спирай на лилавото. Ами... Чакай. Арде! Добре, браво. Готово. Айде да вземем покупа. И сега? И сега просто минаваме оттам, не знам. Не мога да го взема още. Стой. Може би трябва да използваме предмета, който имаме. Еми, използвай го! Ма не знам как. 3 hours later. Абе... Ние сме някакви тела сами направо. Чакай да се хвана за тебе! Да, мерси. Ще се хванеш така, като спре да се движи. Така. Стой! Не! Върни се! Е! И да ти тръдне! Да ти пръдне всичко! Ай, чао! Окей, как? Ама иначе да... Ай, скачай! Браво, изчакаме, не пипай! Уии! Така, това е тази топка. О! Букви! Ние сме пълните дебили! И се появи мост дори. GG. Чакай. Паша с едната ръка Ато, с другата Кюто. Да, сни. Давай да ги пренесем. Вау! Виж, то се преби, брат! Трябва да ме вдигнеш. Няма пък.
Не, не се шипам, трябва да ме вдигне, ще падна. Е, ще изчакаш да си отнеса топките. Така. Ще се метна, за да рестартирам. Ай, ти си без коментар. Аз не знаех, че има дупки, аз не виждах. Ще отдържа такъв начин. Това се отвори? И сега, ато не, последната буква е за да се щупя чиповете. Какво? Шипове, има пред нас шипове по пътя. А, може. А може и да е нещо друго. Само внимавай да не паднеш отново. Уи, айде, господин А. Заповядай. Така. Да, браво бе! А сега да не ме държиш. Ешно. Стига бе! И аз дя те, не те държа. Това, о-о-о, нали знаеш какво значи по принцип? Ама знам, качвай се, айде. Нямам думи. Давай да се засилваме. Айде напред. Напред, назад. А дай си хромче, иначе става зле бе. Напред. Леле! Да, то ме става! Аз го скипнах цялото, брат! Майко мила, а... Добър ден. Да, добър ден. Ти се качи обаче по-нагоре, защото аз не очаквах. Но на тебе ти казах и... Чакай да се засиля. Да. Айде де. Аре бе, не мога си толкова сбавен. Страх ме да не падна. Аре, хванах те. Защото не, виж колко е бъгната сянката и не знам точно къде са ръбовете. Пак ще вземеш нещо, нали? Кво е това? Половин за... една трета зъбно колело. Да, виждам. Трябва да го сгубим цялото! Ето тук се сгубява. Една четвърта, не една трета. На картинката, да, толкова се вижда. Отвори се нещо, давай навън. Ами, давай, тук ще търсим явно зъбни колела. What? Какво? Брат! И то гигантски. Това все едно не е Human Fall Flat, все едно са направили друга игра. Мисля, другото. Така, излизаме от... А виждам в инвентара ми пише, че вече имам и втори айтъм. Да бе, не съм сляп. А това там какво е, някаква паричка? Добре, как подскачаш повече? Паднах, помощ! Върни се. Как го взе първо? Повярвай. Яйце някакво взе. Кажа помощ. Да го излюпиш, да ти излезе отзад, да ти излезе това яйце. А не яйце, е въглен май. Виж брат, не знам. Да ги вземем. Да, дай че трябва силно да се бием. Брат, аз се усъкатя. Тази брат не мога да бъде. Чакай, дай да пробваме да срежем дървото. Пробвай де. Кръц. Найс, можеш, давай още. Пада! Не пада, още. Не сега пада. Ще ти щупи главата. А защо падна натам? Дъски! Пич, трябва да си направим моста! Пред нас има щупен да мост! Хайде! Внимай да не бутнем някоя дъска. Да бе. Чакай сега. Как става това, бе? А то замръзва! Добре. Както я поставя, замръзва така. Да. Мале, това ниво са го направили скандално добро. Мисля, че сме готови. Моста е готов, буквално просто отивай. И вминай. Абе... Той. Ще взема още една за всеки случай, точка. Помощ! Нося мост, не мога да помагам. Ти носиш, ама аз се пребих. Внимавай. Да, защото дъската ми се опъна като колче, брат. Добре, аз ще направим края. Да, чакам. Идвам. Подпря се, виж долу на ръбчето. Ама! А, не, муси! Пракна ме, докато го пипнеш и пада! Ами, добър ден! Радвам се, че се сети. Е, добре, как да се кача толкова високо? Ти го сложи това на майната си. Ами, може би не трябваше да пипаш и аз си го скочих без проблем. Добре, тия са трол. И само си е строли. А, перфектно, пусни. Чакай, трябва да го дигна. А, чудесен си. А, айде. Е, добре, това е идеалният мост вече и сега го пипна без дискам. Така, добре. Палатка. Само колело. Добре, аз ще Прагай го взема. Прагай го ти топът. Виж каква кула има. Кокоса кула. Виждаш ли това пред нас, което е? Да, за кула. То откъде се появи, внимай тук. Да. Тук на 4 по 4 ще минаваме. Ти аз на 2 по 2. Аре не мръдни ме, пич, бавиш ме! Не мога кукачеш, защото съм много нисък. Падна. Леле, как се хвана... Искаш ли помощ?
я ме дигни, че тук е някакво много неприятно. Хвани ми се за краката. Аре де, давай. А така. А Тарзан, аз съм тука. Йо-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Как правеше Тарзан като се... Никак не е правил, май. Не бе, казваше нещо. Следващата засилка се хващаме. Следващата засилка няма да се хванем. Добре, той е отлива. Чакай сега, остави ме да се парзалям! Майко мила! Но определено са го направили много ниско. Не знам защо. Чакай, аз се опитам си кача по-нагоре. Аааа! Не! Не успях! А, успях! Браво на теб! Еми, без да искам, пич! Аз не го взех, не знам как го хванах. Айди, идвай! Оф, идвам. Изяш ме си цветарни. Пак казвам, не са го направили това по най-добрия начин, но дай другото яйце тук. Човек, респавнай, бутнах яйцето, извиняй. А защо това не застава обаче? Монстъре! Пич, ма мръдни малко гадното си тяло, е. Ти си застанал точно къде трябва да е яйцето. Напротив, аз бях на съвсем другото място. Абсолютен дебил. Има две места за яйца и ти седеш на знам. Аз съм ти виновен сега, нали? Притисни ме, защото беше много близо. А добре, то защо не застава обаче? Не трябва да застава, трябва да го държим. Еми тогава, какво съм ти пречил аз на яйцата? Добре, аз ги хващам и двете ти ме хвани мене. То не тръгва просто. А дали не трябва... мръдни са. Чакай, дали не трябва да го застава? Аааа! Не! То тръгна без нас! Пах ти с мамата! Е, са той няма да е доволен. Само да е яйце. Я да видим. Повърна само... Да, доволен е, доволен е, доволен е. И сега как да стигна до там? Ами по това. Давай, давай. А, мале! Джъмпна ми от главата. Знам. Значи нивото е добро, но има доста бъгове. За момента, така. Давай, поставяй това зъбно колело. Боц. Аре бе, пич! Сложи се, просто бъгна нещо. Да, да, още ръката един мост. Ръката ми се заглична. Сега за този мост... Дай, от тука можем. Внимай да не паднеш. Леле, как подскачаш неадекватно! Така. Супер сме. Справяме се чудесно, нямам представа как ще бъде финалът на това ниво обаче. И аз. Ама айде да се качи моя. Имаме право на още един предмет. Брат. В устата. Гледай как ме хвана за рамото. Пуза мене, пуза мене, пуза мене. Така. Оп. И отсреща има още едно нещо. Ти го взе. Две такива имаме. Да. Добре. Нямам си идея какво трябва да е. Тук е цяло вече колело. То се телепортира, бе, брат. Готов ли си да скачаме едновременно? Ай, раз, два, три! Вау, ега ти е брояча. Пъни се! Чакай! Леле! Леле! Държава с тебе! Не, аааа, това бе, обезглави, помощ! Мале, ти си ме хванал за тумбака, помощ. Плувай! А ние сме то е плитко. То е плитко, то е плитко. Не е плитко. Това е мъгливо езеро. Да. Вау. И тук има някаква игра. Ето го това, което е катастрофирало на планетата. Да, и трябва да го сглобим. Пускам те тебе да прош. През забътнато те кал офло. Трябва да свържем. А, ето, ето, чакай, чакай, чакай. Двете неща. Не, чакай, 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 чакай. Е, от тук мога да ги изкараме. Виж, боц, изкарах ги от раницата. Найс. Давай да го сглобяваме. Това е някаква летяща чиния. А, оп, готово. Това е летяща чиния. Не знам. Да, ще може двете кили от са отзад. Ей, там трябва да е колелото. Което сгубявахме до този момент. Добре. А, то обаче е на много части. Това е някаква гигантска ръка. Човек, според мен това ще бъде Трансформърс. Сега Гери Оптимус Прайм. О, да, между другото. Как ще го сгубим? Дървеския пазител. Давай, давай, слагай го ти, за да гледам какво се случва. Въпреки, че то най-вероятно ще почне анимация. Така. Опа, ето анимация. А, само още. Това излетя. А, добър ден. Да, куничуа.
Thank you. На китайски не е коничуа, Василе. Да бе, знам! Ебавам се просто. Е, гати, как си тръгна просто с 5 км в час? Изведнъж засили без да се вижда, че има бустери. А, май... А, може ли гигантския робот дърво да направи нещо? Не. Вау! Вау! Добре! Подни ме! Аз ще покатеря по него. Ето виж! Нещата... Нещата излизат. Тук има някаква загадка. Намерих му главата. Има много сочни устни. Така да го кажем, пича има грамадни устни. Чакай, чакай, това според мен е спойлер към следващото такова ниво. Няма да се качиш да му видиш лицето. Чакай. Оп. Аре, не. Между другото, ръката му започва... Това наистина е гигантски робот! Да, добър ден. Чакай. Брат, защо не мога да се кача? Аха, ето. Да. Кога казваш, че му е такова... А... Буквално си на лицето му. Това ти ли прилича на едно нещо от Бен Тен? Това малкото създание, дето се превръщаше. Прилича ми на много неща, но на това най-малко. В смисъл, има някаква прилика с него, но със сигурност не е това. И тук го е пробал... дърво. Да, пича явно е от доста години така. Виж някаква станция е имало тук. Mm-hmm. Добре. Това се минава... Табелка има ли? Не, няма табелка. Чакай, чакай, катерия. Аз съм в самата станция, няма нищо. Аз съм отгоре върху нея. Това е май гигантско НЛО. Да, виж, отзаде му е това двигателя. Как се качи? Еми, по тези, по камъните. Уха... Е, там деца ти... Не, тези, които се движат, минаваш през тях. През желязото можеш да не да се катериш. Добре, както иде. Хора, ако искате да проверим дали това ниво има следваща част и ние да го изиграем, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и, разбира се, напишете коментар дали желаете да направим, ако има следващо ниво от тази поредица. Китайска или каквато е. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.